Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. 20-годишният Християн Смилков изправя себе си пред ново предизвикателство в спорта неодавна. След като 10 години тренира борба, решава да опита и в сумото. Следват упорити тренировки и подготовка за участие в републиканско първенство. На него именно Християн Смилков успява да защити два медала в категории 85 кг, бронзов при мъжете и злато при юношите. Момчето дава поредният повод за огромна гордост на Петрич в дисциплината сумо, защитавайки титлата републикански шампион при юношите. Чувствам се много добре. Да, мога да кажа, че беше очаквано, защото се постарах за да го постигна. Трудих се много и резултатите дойдоха. Защо реши да се занимаваш с сумо? Каза, че се занимавал с борба доста време. Реших да пробвам нещо ново, защото ми беше доста интересно. Пък то взе, че ми се получих. Разликата между борбата и сумото? Повече разлика или повече допирни точки има? Има своите разлики, но са сходни спортове и мисля, че борбата ми помогна доста за да постигна това, което направих в сумото. Християне, кой беше най-трудният момент на това републиканско и при юношите от една страна, при мъжете от друга? Имаше и своите трудни моменти, като всеки спорт, сумото също не е лесен. Много хора ще кажат, нали, сумо по-така, по-странно звучи, един вид не е толкова традиционен спорт в нашата държава, но си е доста, доста труден спорт. Така бих казал. При теб съперник, който те притесни, имаше ли? Имаше доста трудни срещи, не бяха, като цяло нямаше лесна среща, но не се отказахме и постигнахме това, което направихме. Психиката или физическата кондиция са важни за сумото и за това да успееш или и двете като съчетание? Бих казал, че и двете като съчетание. Издръжлива психика и здрава физика? Да, и много труд преди това. Време ти се подготвяше за това републиканско? 6-7 месеца го очаквах. Да. Какво ти предстои сега, Християне? След около 2 месеца и половина има европейско първенство, на което ще участвам. И ще се трудим тогава здраво, дай Боже, оттам да докараме някой медал. Пожелавам ти го от все сърце и да знаеш, че момчета като теб са голямата надежда. И на Петрич, и на България. Продължавай се в същия дух и дано ти бъдеш пример, който да последват и другите млади хора като тебе. Да, надявам се да съм един добър пример за подрастващото поколение и да следват стъпките ми. Усилията на Християн Смилков ще продължат в сумото, защото погледът му вече е насочен към следващ връх в този спорт, който трябва да дойде от европейското първенство. Екипът ни поздравява Християн и пожелава постигане на неговите високи цели в спорта. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.